Uma culpa. Daí não é. Mas o jogo tocou é com esse. Tocas a questline essas 30 que eu Qual é que é? Hard Strike ali, isso que Hard Strike. Coisas e uma coisa. Eu tenho Genato Tauren, mas. Batmanch? Tu calé? Da sa point line, etos, mislim, че беше. Да, и ти са молни да Батманчо, че лети. Точкус. Тя нарочно ли са връзки? Сока и той АФК на Елодред. Ще се придвижим там към елементалите пък, ако се върне. Ще го си молим там. Добре, всички са тука. Пускаме един ready check. Видя, кой още липсва като АФК или не АФК. Та женската тук на каруцата говорим. Машината, гатага, SQL, а не SQL, кибик. Не, той па не е на това. Значи, ксока е кибика, ванилът. Добре, всички, които са тук на... в силито, задайте да, да се позиционираме там. Маркирам се и тръгвам. Тук да е това, а да там на... А, при... при елементалите, не да. Разцепили долу. Са пречета ли ядахте? Не, ми просто изпляскахме от скалата долу на пясъка и... Фолик демидж. Гена, води. Изчакайте гената да бъде отпред. Спрете сме. Стримваш ли, Миш? Не, а, чакай, като каза стримване. Той, я ще го пусна и този път ще пусна видеото да го има. Да ми записва видео, станаха. Трябва да пусна такова. Рекординг, нали? Рекординг, да. Вместо старт стриминг, старт рекординг. То не ти се запазва като вод след това, така ли? Не, не, той иска на видео да го има, не. Не, аз и стримвах в същото време. А, добре, а ти ако стримват и стои като вод, не можеш да си го свалиш после по някакво време. Да, ама той трябва да си енейбълне видеята, защото ги няма аз. Ага. Това, да, не, защото аз опитах да гледам в неговия Twitch ония ден. Оня ден, там кога спадна гарбайнинга да видя много видимо. Давай, епик. Или чай, какво чай? Не, нека да изчакаме. И ванилата го няма, кибика, сока. Ванилата е сам за детето, ми каза. Минус 2 хилера сме, не знам колко са в момента. Един, два. А за колкото знам, той е някакъв доста изи майна. Еми, да знаме. На всеки случай. Аз ще го танквам. Но XS е така да стои за подкрепа. Дайте бъвчета. А, ванилата е тука. Дайте само на ванилата, ако може. Ванк, аз ти действам, надъхваш, що ли? Да.
Как да му подкрепиш отзад, не разбираш. Ще подкрепя отзад. Не забравяйте после своите скриншота. С къв мазен глас го казва обаче. Ще има скриншот. Между другото, ще е най-добре първото ТФ да е на Хънтър. Ще да покаже класа и стандарт. Плодин мисля, че ще е за Плодин. Е, Плодин и вече има сулфур аз. Да, но няма той и това. И това е ме безполезно, и това ще ме е безполезно. А, не, той сулфур аз за ПВП си е перфектен. Сулфураса за Паладин за ПВП е много добра. Да. Отваря кошници това животно. А от Паладините кой дава Wisdom? В Пали Павара са разделени между Батманчо и мен. Добре, просто който дава Wisdom, нека да даде на Warlords-те Salvation. Или поне на Виолина. Salvation е Хисока. Хисока, но някакво просто... Да, на тоя е АФК няма го. Просто... Чакай, аз тогава ще дам... Salvation няма значение. Фласко. Чакай, аз ще дам Salvation на Warlords-ти. Дадох Salvation на Warlords-ти. Да, мерси много. Беше еликсир, ме. Кибика. Само на кибика, ако може. И... Роската няма да го чакам просто и това. Да се надяваме, че след една-две седмици ще правим още едно, така че който изпусне сега да го видиш, го види после. Пламене ти да не си мислиш за ляст улица. Хънтерите могат пак да дойдат да гледат, да. Първо всички паладини, къв-къв. Аз забравих, че те толкова много бандинги ни падат, че ги дизенчантваме вече, мая. Яй-яй. Остава, бихте ли го това пати? Айде са мони на Ксисока. Аре, Ксисок. Къде... Къде ходиш, гатаня, майка? Так също да слага яденето, си го подгрем и го изгорих. Просто му Salvation къпиш. Значи гориш калори, издаде. Да, чети го са. Ами, Гена, пускай евента, човек. Over the your hands. О, не! He's so big! Скъфната версия на Алакир, мая. Алакир? Е всъщност версия на това, предполагам. То, що не вземе пусни два, бе? Един ние ми и това де го държи. Това ви държи меча, бе, лориери. И хънтери. Хъх. О, ето пак земота, пак земота умря, брат. Дигнете роската. Роската не е ми Евгений. Не мога да го лутна по дяволите. И мастер утре да въде на... Такъв да направя ли мис кликчето, чеки? Ще не мога да ешме никак. Опа, епик кръци или хайкют, йоооо! Айде се нареждаме да се снимаме, момчета. Град с Гена. Да, да, без Гената. Не, не, град с Гена. Елате от сам, де? От сам елате срещу меча. Touch the sword, един вид. Ооо, его, всички да коленичат пред Гената. Той да застане в средата, бе.
Там на флера където беше просто. Та котка, махния. Гена, застани срещу нас, брат. Гена, застани срещу нас, срещу рейда. С лице към рейда застани. Ме извади го, да. Извади меча, дръж го в ръката и махни бруталитето или там какво държиш. Не се излага и Симона. Колко има да мре, брат. Ари, бе, брат. Снимахте ли? Да. Ай. Гъга, майна. Да, къде да, ти енчанта, бе? Мършляк? Но енчант нуб. Бах ти скръба, майна. Бах ти, жалкия тип. Много се забави, майна. Не, направихме снимките, мога го дизенчантваш, виж. И да го изхвърли без дискове. 17 Nexus Crystal, да. Направо към Акио 20 ли отиваме? Да, или къде ти лидер брат от Прайса, аз съм... Съм аути. Окей. Гена, много се радвам, че ми сглоби преди мене чек. Пускам реди чек. Пускам реди чек да видим кой иска да оставим за Акио 20 и за га. А, хордаци. Дилика, аз съм седнат с Варлока. Ако остане някакво място, ще дойда с Рога. Ако не, за Зългоруб ще чакам. Добре. Ще остане невероятно. Аз съм седнат за Зиджи. Мога да дойда за Аки 20. Добре. Взе лута, бъде, да чумира тук. Също тък му Цанко е седнат за това, което аз не съм и обратно, така че... Еми, ние сме в момента 19.